На сайта на организацията е публикувана и кратка концепция на Кристалина Георгиева за това как си представя задачите на ООН. Генералният директор на ЮНЕСКО Ирина Бокова остава в списъка на претендентите като кандидат в лично качество, въпреки решението на българското правителство да предложи ново име, съобщи новозеландският дипломат Джерард Ван Бухемен, председателстващ Съвета за сигурност на ООН през септември. По думите му, възникналата ситуация е обсъдена на закрито заседание на Съвета за сигурност и нито един от членовете му не е възразил срещу това България да издигне нов кандидат. И днес външният министър Даниел Митов се наложи да отговаря на въпроси по темата. Повод беше информацията за писмо от Русия с искане за пояснение кой е българският кандидат. Това е техническо доуточняване, което е било изпратено моментално и на базата на това доуточнение Съвета за сигурност е взел решение да разпространи българското писмо и да допусне госпожа Кристалина Георгиева като официална българска номинация за поста генерален секретар. Какво означава единствен кандидат? Ние сме им уточнили. Какво означава единствен кандидат? Означава, че българското правителство е отменило своето решение за номинация на госпожа Ирина Бокова и от тук нататък единственият кандидат, който е подкрепен от България, е госпожа Кристалина Георгиева. Митов допълни, че няма основание да се смята, че Москва ще наложи вето върху кандидатурата на Георгиева. А днес Унгария официално се присъедини към останалите държави, които подкрепят българския еврокомисар за поста. Кристалина Георгиева ще бъде изслушана от Общото събрание на ООН в понеделник.